протестите при създадените обстоятелства могат да причинят на вашето дело не полза, а по-скоро вреда. Човек не винаги действа с разума си, господине. А ние какво да правим? Да чакаме на готово, така ли? Вие сам знаете. Русите са отвъд Балкана. Мисля, че говорим откровенно. Говорете. Аз представлявам неутрална страна. А не е ли прекалено неутрална тази ваша страна? Може би. Може би. Но такава е голямата политика. Голямата политика. Сега не е време за увъртане и задкулисни игри. Сега е време да се пролива кръв. И да се доведе до край справедливото дело. Господин Будинов, убедени сте, че руската дипломация няма свои далечни цели. Тази война Русия пролива кръвта си за нас. Това е единствената истина за българина. Само тя, матушка Рус. Нашите брати по кръв се борят за нас. А неутрална Европа се крие зад гръмки фрази и думи на съчувствие. Вие знаете ли? Знаете ли какво би могла да направи Европа за моя народ? Моля, не искайте от мен отговор от името на цяла Европа.